Звука не е много силен, обаче се надявам да ни чувате, вече имаме така и звук. Да кажем на хората защо сме се събрали, защото някои хора питат за какво стоят тези адвокати тук. Събрали сме се на протест срещу порочната процедура за избора на главен прокурор. За протест срещу единствения кандидат за главен прокурор, което наподобява като дежавю случилото се от 2019 година. Именно понеже този избор показва тоталните политически зависимости във Висшия съдебен съвет и как съдебната на власт се намира в калния терен на политиката, цитирам точно Борислав Сарафов, 27 адвокатски колеги и адвокатски съвета от страната излезнаха с обща декларация срещу избора и призоваха тази процедура да бъде прекратена или единствения кандидат да се оттегли от нея, за да не се избира главен прокурор от Висш съдебен съвет с над 2 години изтекал мандат и тотално компрометирано обществено доверие, тъй като това ще постави съдебната власт в тотална зависимост. Тук са председателя на Висшия адвокатски съвет Ивайло Дерменджиев, както и председателят на Софийския адвокатски съвет Стефан Марчев. Организатор на днешната проява е Софийския адвокатски съвет и затова предлагам да дадем думата на адвокат Стефан Марчев, който да изрази общата позиция на 27-те адвокатски съвета от страната, така подкрепена в известен смисъл и от Висшия адвокатски съвет. Заповядайте, господин Марчев.